Здрасти! Да ви покажа какво ми дойде от Dates.bg. Поръчала съм работи, които са за нова година и неща, които са за сега. Даже нямам търпението да го изям. Вижте какво е сладко! Нещо, което съм взела е gochujang, защото предишния ни свърши. В момента гледаме с приятеля ми Spy Family. Техни вафлички, които имат и някакъв стикер вътре. Взела съм 2 пакета с токбоки. Сестра ми взех ето такива рибки. И ето този рамен карбонара, който е много хубав. Нова опаковка матча, защото ми свършва. Това е най-вкусната матча. Се я препоръчвам. Последното нещо, което сега ще обядваме, е това токбоки. Имах спънка в плана как ще си изготвя токбоките, защото каза, че трябва микровълнова. Аз нямам микровълнова. Това го направих на тиган. Барих го в тиган с малко люто, един пилешки бульон и сложих моцарела и сега ще ви покажа как изглежда. Изглежда брутално. Само да кажа, че и на вкус е брутално. Отвъд мръсното стъкло. 하늘에 떠있는 그 별 너의 눈빛처럼 반짝이는 하늘을 바라보며 너를 그리워하며 하루하루가 얼마나 길게 느껴지는지 몰랐어. 손을 내밀어 별에 닿으려 했어. 그런데 그 별은 별똥별로 변해버렸네. 그 순간 너와 나의 사랑이 하늘을 가르는 별똥별처럼 끝나버렸다. 만년을 기다려 너의 추억을 기다리며 하루하루가 얼마나 아프게 느껴지는지 몰랐어. 그저 너의 기억을 간직하며 시간이 지나도 너의 기억이 지워지지 않아. 그냥 우리 서로 떠나보내줘. 좋은 맘 기억 상실이 되게 해. 그런데 그저 너의 기억을 간직하며 시간이 지나도 너의 기억이 지워지지 않아.